с помощ на нашите компютри изтражувахме за жешкият пояс, за растенията и за животните. Нашата група имаше за задача да изследва за жешкият пояс. Той се намира в средището на планетата, приблизно до екватора, където слънчевите зрачи падат под прав ъгъл или близо до него. В жешкият пояс посещат много растения и животни, а някои от не все. Папагалът, крокодилът, камилата, слонът, маймунът, лавът, змият. А някои растения са палмите, ананасът, бананите и кактусите. Има още много растения и животни ще живеят в жешкият пояс. Там приблизно климата е топла и всекогаш е лед. Ние с помощ на нашите компютри при които ние доскнахме за кой растение и кой животни живеят в умереният пояс. Той се намира помежду студеният и жешкият пояс. Там температурата е умерена. Самото име така казва. Там живеят много видови животни, како што се орел, конь, дива свиня, зајак, даб, овца, волк, елка, овошје, зеленчук, печовки, роза, жито и много други растения и животни. Има доволно храна за них во тия предели и температурата е добра. Така што нозраците не паѓаат под прав ъгъл. Нашата група трябваше да презентираме за студеният пояс. Ние с помощ на компютъра правихме някои слики. Тия са бела личица, кит, ирвас, пингвин, фока, бела мечка. Там секогаш е студено и секогаш е зимно. Има много малко растения и нещо се трябва много често.